Здравейте, колеги. Кажи, тати. Ето ви една от причините, които аз не обичам. Много път съм го казвал на тези, с които тренирам. Не оставайте кучета да играят с човешки или там детски играчки. Защото животните няма как да разберат в кой момент това е кучешка играчка, в кой момент това е чужда играчка. Сега, видите за една тенис топка, пък да ни ви обяснявам тук покрай тенис кортовете с обзор на това куче. Затова, каквото решите да е играчка, трябва да е кучешко или нещо, което не е често срещано човешка и готово. Защото иначе после трябва такива тренировки да му обясняваме, че това, че е видял, не означава, че е негова и тем подобни. Айде.